Здравейте, потребители на YouTube. Сега ще почна първо с две информации. Аз съм 7-ми клас и за завършването, ако получа хубава оценка, майка ми и баща ми ще ми вземат бая хубави карти, баят доста. И ще има много... И постоянно ще има показване на тестета. Поне 5-6 различни вида ще има. И сега, когато свърша с триковете, нали, да правя... Не мога да открия някой по-хубав трик или да не го разбера. Ще почна да показвам техники. Нали, ще покажа техниката swing cut, double swing cut. Вероятно всеки ще може да прави. Опа, съжалявам. Не съм много добър. Ръфъл с мост. Динамо шафъл. Това в някой друг трик ще го покажа. Това сигурно по-нататък ще го показвам. Много други техники. Даже не мога да правя трио. Горе-долу остана. И така, добре, сега ще ви покажа нов трик. Ще го нареча последните останали трима. Значи, някой трябва да си избере 3 карти. Ето. Само един момент. Така. Ето. Запомнете ги 3 карти. Добре. Ги оставим тук. Така сега ще разделим тестето на 3 купчинки. Толкова стига. Толкова стига. Толкова стига. Да, и тези са добре. Окей, сега да ги подредим малко. И някой сега трябва да вземе една от 3 карти, да я сложи тук и с колкото иска от това тесте да го захлупи. И така всички останали. Тази карта също, но защото те са много малко, затова ще ви сложа цялото. И ги слагаме така. Сега ще махнем последните 3. 4, няма нищо, добре. Сега аз почвам да обръщам една карта така и друга така. И вие трябва да следите дали вашата карта ще дойде тук. Ето така. Сега продължаваме. Просто ще ги трупам. Може и отделно да махате на новата купчинка. Ето пак така. Последен път правим същото. И накрая, като са останали последните 3, това са избраните карти от зрителя. Благодаря ви, това беше всичко от мен. Довиждане.